Sexy and I know it. Този клип специално за вас, които го гледате в момента. В момента часът е 7:02. Виждате колко е забавно да посрещнеш тъпят изгрев. Ето го и нирано. И в крайна сметка аз очаках да видя тази тъпотия. И това от мен, хора. Ай, чао. Но то на Люля ще ми ще не стало. То не ще ми стало. Стало ли нещо? Не, не са нещо, получили се. Да. Какво? Какво? Става ли нещо? Я някой да снима. Да. Как сте, хора? Марио, айде първо, че турбата свършва, е! Айде! Да, аз това. Ама с мен има. Да. Е, как е? Майки, за ним! Искаш ли? Искаш ли такова? Да е после на мене. Мале. Miami DC prefer Versace. Rose it and Rose it and Rose it and Y. Miami DC prefer Versace.